travail. Браво, Стиле. Второ отлично изиграване на Стиляна в финала за европейската титла в многобоя. Чудесна, чудесна лента. Много чиста и в изпълнението си. Виждаме едни категорични преходи, особено на финала, от смесеното равновесие. Директно премина в страничното колело с... спиралата. Изключително внимание отделят в тренировъчния процес, именно в тези преходи, в това да са първо бързи и след това максимално полезно използвани за натрупване на елементите. Виждате на много хубаво улавяне.